минем към действия. Благодаря. Дам думата на господин Младенов. Госпожо председател, госпожо комисар, не мога да не започна, връщайки се към казаното преди малко от нашия великобритански колега. Ако с цената на ребата на Обединеното кралство можехме да решим проблемите на трафика на хора, енергийната независимост, сигурността на Черно море, мисля, че нямаше да намерим нова страна членка, която да не се откаже от 1 милиард евро от своите фондове, за да реши тези проблеми. Уважаеми колеги, докладът на госпожа Анастасия има едно основно послание. И това е посланието, че Европа се нуждае от черноморска политика. По същия начин, по който има северно измерение и по същия начин, по който има средиземноморска политика. През 2007 Европейската комисия излезе със своята комуникация. Вече имаме доклада на Европейския парламент. Напомням на уважаемите колеги, че в края на миналата година ние призовахме Европейската комисия в годишната й програма за 2008 година да излезе с конкретни предложения за проекти и програми, прилагащи тези политики. Затова 2008 нека бъде годината на действието в Черно море. Когато говорим за енергийните проблеми на Европа, искам да кажа, че в този доклад се съдържа едно много важно послание. Черно море има стратегическо значение за Европа, защото то може да служи за увеличаване на нейната енергийна зависимост от един източник, както може да служи и за диверсификация на източниците и енергийна независимост. Нашият доклад призовава за второто. И се обръщам към всички. Нека не позволяваме Европа и отделни страни в Европейския съюз да увеличават своята енергийна зависимост от един или друг източник. Докладът съдържа много съществено послание към нашите съседи и ще си позволя да го цитирам на английски. Отношенията в Черноморския регион трябва да се основават на mutual respect, territorial integrity, non-interference in each other's internal affairs and the prohibition of the use of force or threat of the use of force. Това послание се надявам Европейската комисия и председателството да могат да защитят пред нашите партньори от другата страна на Черно море, като основа на политиката, която ние ще водим в региона и като призив и те да водят същата политика към страните, извоювали своята независимост по бреговете на Черно море. Благодаря ви.